Здравейте, приятели! От 1 февруари влизат в сила нови правила и опции в YouTube. В случая те ще дадат предимства на хората, които се абонират за мен и станат членове на канала ми. Ето и как можете да станете лесно членове на моя канал. Когато ме потърсите в YouTube, като напишете Александър Сеньор Митов, до опцията за абониране за мен ще виждате бутон с надпис «Станете член». И при натискането на тази опция, следвайки стъпките, ще може да ме подкрепите с символична сума, примерно от 2 лева или 3 лева или нещо такова, като абонамент за цял месец. И това ще ви позволи да се възползвате от големи предимства пред останалите, които не са членове на канала. След това винаги и по всяко време ще можете да прекратите по ваше желание членството в канала ми. Ако станете членове, вашия профил ще бъде отбелязан и ще се отличи със специални значки. Само вие ще си имате такава значка, която ще показва това, а именно, че сте член на моя канал. Освен това, ще може да се насладите на много предимства и привилегии, както споменах по-рано. Ето накратко някой от тях. Ще може да виждате видеята ми първи, преди всички, които начленуват в моя канал. Също така ще има видеа, които са само за вас, само за членовете в моя канал. Останалите просто няма да могат да ги виждат. Ще получите контакт с мен в социалните ми мрежи и там ще може да разговаряме за всичко, което пожелаете. Лично, на четири очи. Ще има потоци на живо и видео разговори, които ще са само за вас и мен. И никой друг няма да присъства там. Каквото искаме, за това си говориме. На четири очи. Само вие и аз. Също така ще отговарям на ваши въпроси в видео. Аз също и ще записвам видеа по ваш избор. Вие казвате темата, за какво и се говори, какво искате да научите, какво искате да обсъдим и така нататък. И още много подобни предимства, които ще са само за вас и ще може да се възползвате само вие, защото сте членове на моя канал. Ще се радвам да ме подкрепите и да се възползвате от членството и предимствата, които то ви дава. И това, разбира се, скъпи приятели, ще ви направи специални за мен и за канала ми. Така се каже, ние просто ще станем едни истински приятели. Очаквайте от мен все по-интересно и полезно съдържание. И между другото, в канала ми има около 3000 видеа, така че със сигурност ще намерите нещо, което да ви бъде наистина полезно и интересно. Разгледайте го. А тази красавица, между другото, е Пикси, без която не мога да дишам. Бъдете здрави, приятели! Господ здраве да ви дава! До скоро!